Беше такъв период, че бях в пубертета, ми се беше появила акне, това влияеше на моето самочувствие, естествено. Майка ми тогава ме записваше на дерматолози, козметички, изкупуваха се абсолютно всякакви мазила, които са ни предписвали, казвали, препоръчвали, но като цяло нямаше кой знае какъв ефект. И реших сама да направя крем за себе си. Здравейте, добре дошли! Това е моето първо видео, в което искам да се запознаем, да разберете коя съм, с какво се занимавам, с какво мога да ви бъда полезна и какво да очаквате от мен в бъдеще. Казвам се Елизабет Паскалева и имам няколко образования. Първото е инженерна екология, след което записах магистратура, технолог на мазнини, етерични масла, парфюмерия и козметика, както и педагогика. Планирам още няколко образования, понеже обичам да се развивам, но всяко нещо с времето си. Отскоро на първо място за мен е това, че станах майка, но въпреки това намирам време за нещата, които обичам да правя, а именно да правя иновации, т.е. рецепти за козметични продукти. Занимавам се с спорт, здравословно хранене, естествено отглеждането на моя син, неговото здраве и не на последно място съм създател и собственик на бранда Елизабет Cosmetics. Първото нещо, което искам да обясня на всички вас е това какво е технолог, понеже много малко хора разбират какво е това всъщност. Това е човека зад кулисите, който отговаря от дизайна на един продукт, рецепти, документация, партньори и се стигнем до там да видите вие по магазините крайния продукт. Това съм аз, това съм учила, това ми е интересно, това правя. Много хора са ми питали как реших да създам бранда Елизабет Cosmetics и ето това е кратката история. Още когато бях малка, може би около 11 клас, бях отишла на фризьор и там дойде една жена, която започна да рекламира кремове, които е правила в тях. Влияели на бръчки, на петна и на какво ли не. И на мен ми стана много интересно как тази жена прави кремове в къщи. Тогава все още нямаше толкова много достъпна информация и ми изглеждаше нещо много сложно и интересно. Още когато се прибрах в къщи, започнах да чета и ми направи впечатление, че не е чак толкова трудно, не е нещо кой знае какво, но все пак си иска своите знания и умения. Беше такъв период, че бях в пубертета, ми се беше появила акне, това влияеше на моето самочувствие, естествено. Майка ми тогава ме записваше на дерматолози, козметички, изкупуваха се абсолютно всякакви мазила, които са ни предписвали, казвали, препоръчвали, но като цяло нямаше кой знае какъв ефект или бил е временен, но като цяло не е било нещо, което да ми примахне проблема за винаги. Един ден, след известно време, спомних се за тази жена и реших сама да направя крем за себе си. Започнах да чета за какви съставки ще трябват, които влияят на акне. И така един ден просто намерих онлайн магазин, който предлага такива суровини за домашна козметика. Поръчах и така направих първия си крем в къщи. Получи се доста сполучлив. Майка ми беше възхитена от мен. Чувствах се горда. Почнах да го използвам. Между другото, пъпките ми доста добре си повляха от него. След което започнах да правя и за мои приятелки, започнах да правя и анти-ейдж кремове за майка първоначално, после и за нейните приятелки. Започнах да правя продукти с фактор, също така шампуани и най-различни неща, нали, козметични продукти. И така започна като мое хобби. Имах много грешки, съответно, много проби, но въпреки това не съм се отказала, беше ми интересно. С времето имах нужда от още информация, имах нужда от някакво развитие и затова реших да запиша и тази специалност като магистратура. Оказа се, че това е нещо, с което искам да се занимавам и още докато учих, бях започнала работа в фирма за козметика като технолог. Там се запознах с страхотни хора, професионалисти, благодарение на които се научих да правя иновации. Така с времето се появи в съзнанието ми моята визия как искам да изглежда един продукт, като визия, като състав, като начин на действие. Имах своите притеснения, естествено, дали да направя нещо свое. Не се решавах доста дълго време, но покрай някои неща, които се случиха и в личния ми живот, реших да стартирам моя собствена марка.
Всички сигурно се питате откъде финанси. От моите родители, естествено. Седнах и говорих с тях. Обясних своята концепция. Те ме подкрепиха напълно. И те, и моя приятел, който вече е мой съпруг, просто ме подкрепиха емоционално и финансово и дадоха да разбера, че ми се доверяват и че вярват в мен, което мисля, че е много важно за старта на един млад човек. И така, 2018 година аз стартирах своят бизнес и своята марка. Но все още бях млада и много неопитна. Мислих, че след като изкарам първия продукт на пазара и продажбите ще се завалят, но съответно не беше така изобщо. С времето реших да търся популярни личности, които да рекламират моите продукти, но отново нямаше този резултат, който търсех. Успях да се свържа с търговец, който започна да продава доста добре продуктите ми и в България, и извън нея. Паралелно правих и рецепти за други марки български, които имаха изнесено производство. Но не се дълго с въпросния човек търговец имахме разминавания в начина на работа. Имахме проблеми работни и решихме да спрем просто работа заедно. В този период се случиха и много тежки неща в личния ми живот. За една година отидах на 5 погребения на мои близки. С моя съпруг разбрахме, че имаме репродуктивни проблеми. На мен ми откриха и заболяване на щитовидната железа, автоимунно. И така период беше много тежък за мен. И реших да спра дейност на марката Елизабет Косметикс. Просто това идваше ми в повече. Нямах сили емоционално да се занимавам и с това. Бях изпаднала в доста дълбока депресия, която ми отне около една година да излезна от нея. След една година обаче се свързаха с мен едни чужденци, няма да споменавам държавата, които имаха интерес към моите продукти. Искаха да ги продават в тяхна страна в едни много сериозни количества, не за мен. Имахме една много дълга кореспонденция, но в крайна сметка всичко се оказа лъжа. Това беше измама. Но това ми подейства много мотивиращо, за да стартирам отново работа. Отново пуснах бранда си в действие. Тогава с нови сили, така заредена, започнах да рекламирам много сериозно моя бранд. Започна да се добива сериозна популярност. Запознах се с много хора, които популяризираха марката ми, отделно с контрагенти за суровини, за реклами и не само, които до ден днешен съм им благодарна. Наистина много е приятно да работиш с професионалисти, на които имаш доверие и с които се разбирате. И така до ден днешен работата върви. Събирам популярност все повече и повече. Стигна до момента, в който имах страшно много работа. В същото време, заради здравословното ми състояние, реших да се занимавам с спорт, да си наемам инструктор, който да ми направи хранителен режим, който да отговаря за моите тренировки. Много съм благодарна и на него, защото благодарение на него аз в рамките на няколко месеца спрях да пия лекарства. И точно преди да стартирам инвитро процедура, аз разбрах, че съм бременна. В този период имах страшно много работа, която естествено оставих на заден план. Това за мен беше на първо място и много по-важно от работа. И така се отдадах на бременността си, на майчинството си. Не съм спирала работа, но доста понамаля моята дейност. Абсолютно цялото ми семейство, майка ми, баща ми, съпруга ми, абсолютно всички помагат в отглеждането на сина ми. И така на мен ми остава време да работя, да правя нещата, които обичам. Съответно, иновации, грижа за кожата, грижа за себе си, продължих да се храня здравословно и да спортувам. Това са нещата, които ме зареждат психически, емоционално и не бих искала да се отказвам от тях и съветвам всяка една майка да прави нещата, които обича да намира това време. Разбира се, не всяка има късмета да има толкова много близки, които да й помагат, но все пак ние сме жени и трябва да намираме време за себе си, за нашата женска енергия. Това е от мен за сега. Надявам се да ви е било интересно. Ще се радвам да прочита в коментари вашите въпроси. Ще се опитам да отговоря на тях в следващото видео. За всички, които останаха с мен до края, подарявам еднократен промокод LOVEELI10,
който ще бъде изписан някъде, за 10% отстъпка при следваща поръчка. Благодаря ви и успех!